Слушай, оплаквания? Нямам оплаквания в този месец. Всъщност в момента съм в 6-я месец, в 24-та седмица. Кога ви е последната редовна менструация? На 10 ноември. Би трябвало да съм 23-та седмица и дни в този момент. Да, с дните можем да го пропуснем. Той е доста широк диапазон в определенето на колко седмици и дните. Първа ли е тази временност? Не е първа. Имаме една момиченце на 5 години. След това миналата година имах една куха бременност, която в 6-та седмица я потвърдихме, че има бременност и вече в 9-10 се видя, че нещата не се развиват както трябва. Трябваше да изчакам известно време. Открихме всъщност, че има проблем с щитовидната жлеза, който до момента не знаех по никаква форма, че го имам. Бях на терапия, така че да ме вкарат отново в норма, защото имаше предположение, че тази щитовидна жлеза може да е била евентуален фактор за тази мисли. Да, примерно. А диагнозата Хашимото ли е? Да. Норма ли са хормоните сега? Норма се, следят се всеки месец, се взима кръв. Държат ме дори в ниската граница нарочно изкуствено по време на бременността. Това малко така с стоплянето на времето и слънцето започва да прави някои номера, но трябва да се издържи, няма проблем. И това всъщност се води втора. Трета бременност, второ раждане. Да. Всички бременности се броят. Първото детенце нормално ли е родено или оперативно? Нормално е родено. Колко тежеше при раждане? 2700 тежеше при раждането. Родих може би 10 дена преди термина. Тогава във втория, в третия месец ме прибираха за по няколко дена, защото има болки и някакви капки кръв, но с изключение на това, после бременността си мина съвсем нормално. Сега в началото пак имаше един такъв случай съвсем рано-рано, но тогава не сам. Всъщност занимавах малко втория и третия месец всъщност си работих от вкъщи, за да мога да си работя от ледно положение. Малко щадящ режим. Въпреки, че първите 3 месеца прокървяване около датата на очакваната менструация не е необичайно и не е опасно. Това е така наречената цветна бременност. Слабо кървене около датата на менструацията, която се очаква, което спира без болки, без нещо. На това в народа му казват цветна бременност. То не носи риск нито за бебето, нито за майката, но така или иначе плаши. И трябва да се уточни. Всяко кървене по време на бременност трябва да се уточни. Ако е нещо, което е безобидно, ние трябва да сме сигурни, че това може и да не е. А последните изследвания кога са правени? Кръвни? Сега сме средата на април, значи в началото на април. Нормални ли са изследванията? Говорим за кръвните, за щитовидната или за кръвните? Не, говоря за кръвна картина, за хемоглобин, за тези. Няма данни за анемия, всичко е наред. Да. Някакви лекарства пиете ли сега? Магнезии, нещо? В момента пия все още магнезия, продължавам да пия и витамини, комбинирани витамини. Да, добре. Ходих на преглед за фатална морфология, всъщност извън посещенията при моята лекарка. Да. Това всъщност е документа от там. Всичко съвсем прекрасно. А то преди един месец. 20-та седмица. 19-та, 20-та, да. Много прекрасно. Тук всичко е наред. Добре. Сърчицето е както трябва. Видяно е всичко. Да. Той си вълнуваш преди този светалната морфология и този си ги спомням. Да. Ранен скрининг правихте. Да. Там всичко също е наред, рисковете са ниски. Чудесно. Добре. Да видим ли сега бебето за един месец колко е пораснало? Ще го видим. Исках само да ви попитам и нещо друго. В момента от 1-2 дена не се чувствам добре. Не знам дали е някакво вирусно състояние или някакво грипно състояние, но имам главоболие. Вчера, може би цял ден имах някаква много ниска температура. Колко?
мога да преценя, бях на работа. Но... А, не сте я премерила. Да, но се усещах много отпаднала и така леко топла цялата. И секрети от носа, страхотни. Имате ли, страдате ли от някакви инфекции на носоглътката, синузит хроничен? Не, до сега нищо, нито алергична основа не съм проявявала, за да е установен някакъв начин. Да. Но доста сериозно е, особено хремата и това с натрупването с неспане, защото съм мъчих първата вечер да отпушвам с физиологичен разтвор. Когато се запуши носа, вече настава физиологичния разтвор или витамин С по-върши работа, отколкото физиологичния разтвор. Физиологичния разтвор е вече в, още в началото, когато е и така и така и просто е пресушена лигавицата, тогава увлажнява и е по-добре. Обаче запуши ли се веднъж и отечели лигавицата, витамин С действа по-добре. 2-3 капки витамин С във всяка ноздричка. Останалото го изпивате сутрин и вечер. Добре. И в крайен случай, може да се капят и капки. Сега той е за 3-4 дена, нищо страшно няма да стане. Съвсем спокойно виброцил може да се капя, защото виброцила вече няма антибиотик в него. Те го махнаха антибиотика от виброцила. А може и добрия старт силометазолин, само че детската доза, от 0,05%, просто за да обремени, да осигури достъп на кислород. Не защо време. Да. И допълнително витамин С. Добре. Плюс му от комбинираните витамини, които си пият, те си върват. Но витамин С, сега ако не е на ампули, може да е 3 пъти по 2 дръжета на ден за 4-5 дни. Но за, ако има някакъв друг проблем, който по принцип съществува, си е добре да си се направи консултация с уши, нос, гърло. Ако се появи болка в гърлото или нещо друго, пак е добре да се види от специалист, защото понякога и една ангина започва така с банална хрема и след това вече се превръща в инфекция, която си изисква антибиотично лечение. Ангина без антибиотик не е минала. Но не бойте се от антибиотици, значи антибиотика не е толкова страшен. По-страшни са нелекуваните инфекции по време на бременност. Да, съвсем се, те наистина са много опасни. Маса от бактериалните агенти, които иначе могат твърде успешно, бързо да се излекуват, могат да преминат плацентарната бариера и да преминат и в бебето и да предизвикат инфекции в него. Много жени се страхуват от антибиотици, като кажат, аз нищо много гордо казах, аз бях болна, но никакви антибиотици не съм пила по време на бременността. Е, да, няма бебето после пак и то е болно. Няма страшно. Ние съобразяваме състоянието, изписваме само антибиотици, които могат да действат, но крайна сметка, нали, понякога с ясното съзнание, че този антибиотик преминава плацентарната бариера, го изписваме точно него, защото той не вреди на бебето, а го лекува. Та затова казвам, че ако се усложни сега, за момента в никакъв случай, ако дигнете температура на 37,6, един парацетамол без никакъв проблем. Грам на ден парацетамол може да се пие. Особено при температура. Той е по 500, две таблетки без никакъв проблем. По показания може до 2 грама да се стигне, но това трябва вече, нали, много стриктно да се прецени. Няма температура на 38,5 е опасна за бебето. При него е 39 все пак, т.е. там е с 5 градуса, с 0,5 градуса по-висока температурата. 39 градуса е малко топличко и е опасно. Но, под 37,6 пък съответно не е оправдано да се, веднага да се започва лечение, може спокойно да се изчака. Така че, витамин С на ампули е по-добрия вариант. 5 кубиковите ампули 10. 2 пъти по 1 за пиене, като преди това по 2-3 капки във всяка ноздричка. Добре. Да видим, бебе. Добре. Главица. Ето главицата. Гледаме отгоре с една, така я гледаме. 17 юли термин за раждане. 17 август е по принцип. 10 ноември, да. Да.
Аз го смятах 10 октомври. Да, 17 август. На Богородица. Два дена пара. Ето и личицето. Е, ръчичката си я сложи така и се скри малко сранежливичко. Но... Ето как личка? А? Ето. Копчето на нослето и се вижда. Тя пък се развълнува толкова много, че чак се скри. Ето тук малко сме като пиратското знаме. Тук повече костичките се виждат, отколкото меките тъкани. Устичката е отворена. Много мърда. Ето и сърчицето, къде е тук. Ето го. Опа! Кой подскочи толкова много? Ето го сърце. Ехе! Много силно вълнение. Ето го сърчицето. Силничко, щом си по-малките бебета увеличаваме. Между 120 и 160 удара нормалната сърдечна частота на бебетата в този срок, както и във всеки друг. Ето го стомашното мехурче, това е едно прешленче, тук ребърце. Това няма кой знае каква атрактивност в тази гледка, но се определя и темпа на растеж. Сърчице ще покажем. Ето. Цепчицата на влагалището. Едната устничка, другата устничка. Ако трябва да нарисувам, са... Ето, сега ще го нарисуваме. Само дет не ме бива много за художник, ама ще се постарая. Това е едната устничка. Ето я другата устничка. Ето, като сърчице. И тук вече е цепчицата на влагалището. Няма ето снимка. Няма да съмнение за пол. Да, да. Той няма никакви съмнения. Аз просто да го покажа. Ето тук се вижда вече по-добре самата цепчица. Ето това е дупето. Дупето и ето е тази линия цепчицата. Иначе тръгнах да търся кръченцето, но ми дойде на кадър. Къде си сложи кръченцето ви? Къде го прибра? Аха. Идеално. Към днешна дата той бебе тежи 563 грама плюс минус 20. Много хубаво. Ето така, така са. Здрасти. Ето. Личицето. Да. Ето даже се виждат клепачетата. Ето затворените клепачета. Тук се виждат носната костица, буска, брадичката. Това е очната, горната очна орбита. Тук веждичката стои иначе. Ето и тук. А това е пръщче. Това е ръчичката, която стои така до главицата. Ето. Е, на 3D-то е по-добър. Ето. Устичката. Къде се крие назад сега? Така прави, така и се изгъва. Отвори остата и кажи а. Ето ковъртлето се вижда, е ковъртлето. Ето ли е капри. Това е седно, ето така. Ето така е казала. Това е буската, това е нослето. Ето, устата се отваря и се затваря. И се държи главата с ръцете. Да, казва, Боже, колко сте досадни, няма ли да ме оставите на мира да си поиграя. Ето я устичката. Ох, кой рита така? Много силно рита. Рита, да. И дошло време много силно рита. Еми, то като спим и ние се движим.
Срамежливата ти какъв си. Ето и устата се отваря и се затваря. Видя ли? Дъвче си нещо. Да, има си такива движения, като сокателен рефлекс, който все още не е съвсем изразен, но си го има. След още много малко ще започне да хълца. Случва ли ти се първия път? Да. Ритмично подскача корема, те си хълцат. Никой не знае, що хълцат. Със сигурно знаем, че не е опасно нито за тях, нито за вас. Така, плацентата да я видим сега. До тук с атракциите още малко работа да свършим. Плацентата е свежа, хубава. Няма никакви дефекти, калцификати по нея. Околоплодната течност е в норма. Прекрасно. Добре. Чудесно. Сега тук апарата е умен и ни изважда за какво става дума като статистика. 17 август термин, бебето си отговаря на 22 днес, но това е абсолютно нормално. Много рядко са точно ден до ден. Някои бебета растат, както и мами качват килограми и сено качват стълби. Изведнъж пораснат, задържат. Но в крайна сметка цялата работа се изразява в една графика, която гледаме да не се отклоняват ето от тази скала. Дали ще е в горна граница, в долна граница, важното е да сме в тези граници. Тук сме в идеалната зелена зона. Ето слънчиците за момчето. Така, рецептичката за витамин С и за виброцилчето. Това си го прибери да се приложи към документацията. Нещо друго да се сещаш да питаш? Не. И за раждането още е рано да се мисли и да се говори. Така че, ако има някакъв проблем, единствено консултация с ОНГ, ако се усложнят нещата. Да. Хремата, както добре знаем, с лечение минава за 7 дни, без лечение за седмица. Ако продължи повече, трябва да се направи консултация. Иначе, иначе бременността не е болест. Благодаря много. Всичко добро. Виждане.